Да се изправим и да започнем. Слава да бъде на името Ти, Триедини Боже, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Благодарим и Ти, че ни даде тая възможност и в днешния слънчев ден да се събереме в името и достоинството на нашия Господ Иисус Христос. Погледни на нас, Отче Свати и Праведни, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, и помилвай ни и благослови ни. Господи, благослови ни със здраве, със сили и със разум, със ум и разум ни надарява, и Господи, да не се отклоняваме нито на ляво, нито на дясно, но да имаме, за да имаме добър успех. Господи, дръж ни близко при себе си и при Твоето Слово. Молим Те, благослови това наше събрание. Молим Те, Исусе Христе, Сине Божи, изпрати ни Твоята благодат и Твоя мир в това събрание. Дай ни благодат за говорене, за хваление, за молитва, за говорене и за слушане. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Душе святи, молим Те, ръководи това събрание, утешавай, Господи, изобличавай, насърчавай и изцерявай Божия народ чрез силата, действието и огъня Твой и със силата в името на Господ Исус Христос, Божия Син. Слава Тебе! Молим Те, дай ни сила свише отгоре, за да можем да Ти служим с дух и истина, и с дух и живот. Слава да бъде на името Ти, парализирай всяка вражеска сила на противника. Господи, помогни да Те следваме, от Твоите стъпки да вървим и да не се отклоняваме от Теб. Господи, защото виждаме, че всички, които се отклониха от Теб, се пронизаха с много страдания. Молим Те и за тия, които са се отклонили там, където са, върни ги назад. Обърни ги назад да дойдат пред Тебе, за да ги помилваш, както бащата помилва върналия се блуден син. Смили се за народа ни, Господи. Ето, чуваме разни откровения за катастрофално земетресение. В София ние Те молиме Ти да сложиш ръката си на този град и да опазиш града ни от такова катастрофално земетресение, от природни бедствия, от урагани. Господи, смили се за нас, опази ни, защити ни, помилвай ни, благослови ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Амин. Когато каза да се парализират силите на противника, противовъздушна отбрана стреля по бомбардировачите и ги събаря. И когато каза за земетресението, видях една прашен джип, кола. Видяла някакъв джип по време на земетресение. Да, когато сме се молили за земетресението, една сестра ми се обади и казва, имали са домашна група, предстои катастрофално земетресение в София, а ми ще се молиме да не стане. Брат Николай на Лиляна предложи да изпееме 618-та песен «Дарен», която е била любима песен на майка му. Душата ми желая да хвали Бога мой за всичко, що дарил е, за милости безброй. Yeah.
Наистина, всеки вярващ човек е дарен с вяра, защото ако Господ не ни привлече към себе си, не е възможно да повярваме и ние му благодариме, че ни е надарил с вяра. Брат Христо предлага вярвай в Словото Божие, но знаем ли мелодията? Както Исус каза, той подпечата с кръвта си той, що сам обеща. Знаете ли? 5-7-4. Ръката е тук на Я люблю тебя, солнце, луна, зори.
изчезна. Нека изчезна светилите, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Вярвай, когато минаваш огнена изпитня, Бог обещал е да бъде с тебе в пламъка. Ако изчезнат дрехите, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Да останеш самичък на света, те води нежната пропаща. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Скоро ще дойде в слава сам царя на света. Вярвай, дойде да вземе верните в небеса. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всяко да. 611. Тази сестра влиза в болница, така че ти прецени кога удобно да се помоля да вземе. Да, добре. И стана помощ, една напас и беди, придоби Христа в небо, сила той ще те крепи. Oh!
е твой разум. Всичко в Христа се скрива, радост, кръв и силещи. Неговата кръв измива грях, порок и все беди. Тая Него все желания, дай сердце у Тогас Восторг извиквам Боже
мой, велик си ти, велик си ти. Кога с възток извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Хайде да прочетем словото и тогава се молим. И казва чрез словото и молитвата. Трета глава от посланието към Тита. Напомняй им да се покоряват на началствата и властите, да ги слушат, да бъдат готови на всяко добро дело, да не злословят никого, да не бъдат крамолници, да бъдат нежни и да показват съвършена кротост към всички човеци. Защото и ние някога бяхме несмислени, непокорни, измамни, измамвани и поробени на разни страсти и удоволствия и като живеехме в злоба и завист, бяхме омразни и се мразихме един друг. Но когато се яви благостта на Бога, нашия Спасител и Неговата любов към човеците, Той ни спаси не чрез праведни дела, които ние сме сторили, но по Своята милост, чрез окъпването сиреч новорождението, обновяването на Светия Дух. Когато изле изобилно върху нас чрез Исуса Христа, нашия Спасител, да оправдани чрез Неговата благодат да станем според надеждата наследници на вечния живот. Вярно е това слово и желая да настояваш върху това, с цел уния, които са повярвали в Бога, да се упражняват старателно в добри дела. Това е добро и полезно за човеците. А отбягвай глупавите разисквания, родословия, препирни и карания върху закона, защото те са безполезни и суетни. След като съветваш един-два пъти човек, който е раздорник, остави го. Като знае, че такъв се е извратил и съгрешава, то от само себе си е осъден. Когато изпратя до тебе Артема или Тихика, постарай се да дойдеш при мене в Никопол, защото съм решил там да презимувам. Погрежи се за изпратиш на път законника Зина и Аполоса, тъй, щото да не им лисва нищо. Нека се учат и нашите да се упражняват старателно такива добри дела, за да не бъдат безплодни в посрещане необходимите нужди. Поздравявате всички, които са с мене. Поздрави ония, които ни любят във вярата. Благодат да бъде с всички ви. Амин. Ще си помолим и сега за тази сестра, защото близо болница. Преди да отиде при лекарите, ти си вощен и силен да изцелиш белия дроб. Амин.
Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Ние те молим и каквото светло ти е съгрешило от малко дете си до днес. Пораси я със своята кръв и прости всеки грях, неправда и беззаконие, които е извършила с думи, мисли и дела, волно и неволно. Също те молим, ако върху нея има наследствена обремененост от родители, прародители, то четвърта рода покри своята кръв и очисти всяка наследствена обремененост. Ако срещу нея си изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги, Господи, защото е писано за тебе, че ти ще разруши делата на дявола. И сега те молим, души святи, да я затопнеш, да се докоснеш до белия дроб, чрез твоята изцелителна сила, чрез силата в името на Господ Исус Христос, да обновиш, да регенерираш, Господи, белия дроб и когато бъде изправена там на скенер или на снимка, лекарите да не открият никакво заболяване, а тя да бъде здрава. Господи, цари, за да се слави името ти в живота на светла. Благослови я, помилвай я, изцари я, Господи, и слава да бъде името ти. Предаваме на Твоята благодат. Всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. И затова ние те молим ти да я осветиш чрез кръвта си, да я осветиш чрез Словото, да я очистиш чрез Словото си. И когато отиве сега при лекарите, да бъде здрава и царена в раните на Господ Исус Христос. Амин! Значи, един мъж с бяла престилка предполага лека и после виждам кръгъл фонтан, който спуска силна вода. Те разплитва чисто. Ами, надявам се за свидетел. Една свеж, така колко това малко. Запалено ли? Запалено ли? Свеща гори. Има и вяра, не бойте се. Това нещо чели ли сте? Много се да видим и сега тук това, което апостол Павел пише до Тит, къде се намираме. Покорявайте се на върховните власти и никой да не злослови никому. Дали сме изпълнили тия два стиха? Има ли управник, който да не сме го критикували и злослови? А заповедта никого. Разберете го това, защото когато един човек е там на власт или президент или премиер, заедно с него на това място има и ангел. Ангела на България. Спомняте си за архангел Гавриил. Трябваше да дойде да говори на пророка, но го посрещна княза на Персия и 21 ден му противостоя или му даваше да дойде в Израел. Тогава великият княз на Израел Михаил, архангел Михаил дойде, помогна му и така архангел Гавриил дойде тук на земята. Така има княз на България, княз на Гърция, княз на Турция, всяка държава има княз. В духовните сфери, когато ние хулиме президента, този княз може да се опълчи срещу нас. Когато хулиме министър-председателя, също. И така, да не злословим никого, който и да е той, защото Господ е допуснал такъв управник, какъвто народа, такива управниците. Нали? Такива ще бъдат и управниците. И да не бъдеме крамолници, да се препираме, да се караме, а да бъдеме какви? Нежни и да показваме съвършена кротост към всички човеки.
Доколко зависи от нас да бъдем кротки. Защо? Защото има едно чудесно обещание. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. И вижте какво казва великият апостол. Защото и ние някога бяхме несмислени, непокорни, измамливи, поровени от разни страсти и удоволствия. И като живеехме в злоба и завист, бяхме омразни и се бразехме един друг. Като живеехме в злоба, в завист и в срамни страсти и удоволствия, едни други се мразехме. И това повече да не бъде с християните, ако има такива християни, които продължават да живеят в злоба, в страсти, в удоволствия и омраза, това послание ги приказва да се свестят и да се опомнят, защото няма така да може да влезе никой в Небесното царство, ако го забари идването на Господа, пък за всеки един от нас този ден може да бъде всеки момент. Както си, ето вие виждате, как Лиляна така е починала, Георги на Теведушки, на тази Добринка по същия начин, отива на работа, пада и заминава. И ако сме в това състояние на страсти и на удоволствие, на злоба и омраза, къде ще се събудим? Ясно е къде ще се събудим. Няма да влеземе в небесното царство, защото там не може да влезне нищо нечисто. Нищо. И затова се появили сега учители, които казват, няма чисто нечисто, всичко е чисто. И подмалват хората, и много хора ще се събудат там, където не са очаквали, защото са били нечисти. И после ще се сърдат на тия учители, които са им казали, няма проблеми, всичко е чисто. И когато живееме в омраза, в страсти, в удоволствие, сме нечисти, в омраза, нечисти. Омразата е тъмнина и мрак. Който мрази брат си, е в тъмнина. И тъмнината е застъпила очите и той не знае къде отива. И ако ние мразим и братята и сестрите, защото не са от нашите, нали, има такива, които ги настроиват и казват, о, тия не са от нашите, трябва да има може да ги обичаме. И много хитро действа лукавия. Той е успял да разсече Христовото тяло на много парчета, православни, католици, протестанти, протестантите на хиляди парченца и само ние сме прави. Само ние. Другите, и какво е това? Гордост. Фарисейска гордост. Преди всичко казва Исус, пазете се от фарисейския квас. Какво представлява фарисейския квас? Духовна гордост. Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци. Благодаря ти, че не съм като другите човеци и като този митър. Православните фарисеи се молят, Боже, благодаря ти, че не съм като католиците и протестантите и сектанти. Католическите фарисеи се молят, Господи, благодаря ти, че не съм като православните и протестанти. А протестантските фарисеи се молят, Господи, благодаря ти, че не съм като православните и католиците, аз съм от най-правоверната протестантска деноминация, да не кажем секта. Какво е това? Квас, квас фарисейски. И казва, затова и ние бяхме такива и такива. Но, когато се яви благостта на Бога, нашия Спасител и Неговата любов към човеците, Той ни спаси чрез, не чрез праведни дела, които ние сме сторили,
но по Своята милост, чрез укъпването си, новорождението и обновяването чрез Святия Дух. Той ни укъпа, защото повярвахме, защото Му повярвахме. И затова, обаче, като казва, не чрез правени дела, вижте след малко какво казва, пак същия апостол. Да се упражняват старателно в добри дела. Те не ни спасяват, но ние трябва да се упражняваме старателно да вършим добри дела. Това не ни спасява, но това доказва, че ние сме Божи чада. Ако вършим зли дела, какви сме? Християни? Християни сме, ако вършим зли дела. Като изле изобилно върху нас, чрез Исуса Христа, нашия Спасител, като изля Святия Дух върху нас, да оправдани чрез Неговата благодат даром, да станем според надеждата наследници на вечния живот. Наследници на вечния живот. Вярно е това слово. И това слово трябва да го проповядваме и да не се колебаваме, че ние сме наследници на вечния живот. Ние сме наследници на този вечен живот. И желая да настояваш върху това, с цел ние, които са повярвали в Бога, да се упражняват старателно в добри дела. Добрите дела не ни спасяват, от друга страна заповедта е старателно да се упражняваме в добри дела. Не че чрез тях ще се спасим, а че чрез тях ще покажем, че сме спасени и че сме християни и че сме Божий народ. Иначе ще бъдем безплодни. Това е добро и полезно за човеците. Отбягвай глупавите разисквания, родословия, препирни и караници върху закона, защото те са безполезни и суетни. След като съветваш един-два пъти човек, който е раздорник, остави го, а в другия превод е, който е еретик. Един-два пъти човек, който изопачава писанията и го посъветваш, веднъж, два пъти, три пъти, отстрани се от него, защото той е заразен. Той е заразен с дух на препирня, който търси да си препира, да доказва колко е по-правен от другите и го води такъв дух да намира за какво да се препира. И такива препирни са суетни и безполезни и отбягвай ги. Отбягвай тия препирни. А те идват обикновено от изопачаване на Словото Божие. От някакво изопачаване и понеже този еретик го е научил това слово, той е чул, че това е така, без да изследвал другите места в Библията по този въпрос, държи на тая буква, кара се, препира се и от това няма никаква полза. Никаква полза. А има такива места в писанията, трудни за разбиране, както пише апостол Петър, за които е писал апостол Павел, и хората се хващат там да се препират за тия трудни места, да доказват неща, които нито са ги разбрали, нито са се научили и каква дума беше употребена там. Неуки и неразумни човеци търсят само да се препират и да доказват, а тая болест я имало и в елинските гърци, които са търсили всеки ден да се препират за нещо в този свят. От това няма полза. По-надолу съобщава на Тит, че той, апостол Павел, ще презимува в Никопол, защото там е решил да остане през зимата. Погрежи се към Тит да изпратиш
Зина, законника и Аполос, така, щото да не им липсва нищо. Тоест, ето едно добро дело, да се погрижи за тия двама апостоли, които ще пътуват, той да им приготви всичко, което е за пътя им и да не им липсва нищо в това пътуване. Ето го доброто дело. И нека се учат нашите да се упражняват старателно в такива добри дела, за да не бъдат безплодни в посрещане необходимите нужди. Ето, отново, делата не ни спасяват, обаче е възможно, ако пък изобщо не вършим никакви дела, да бъдем безплодни. Безплодни. И апостол Яков казва там за вяра без дела е мъртва. И по-надолу апостола поздравява всички, които са с него, да поздравят всички, които ги обичат. Благодата да бъде с всички ви. Амин. Това е третата глава от посланието на апостол Тит. Ако имате въпроси към прочетеното, нещо ви вълнува, много често се стига до препирни и до зараза от разни ереси, когато се опитваме ние да ги променим. Не може. Гледах по телевизията някакво предаване от ден. Малко така само погледнах някакви си събрали от най-различни деноминации. Една дановиска и тя казва да благодарим на Бога за всичко, да му благодарим и за болестите. Водиш така, как ще благодарим за болест? Човек може да умре от някоя болест. А, при нас няма проблем, вика, ние като умрем се прераждаме. Ние, вика, се прераждаме и да умираме. Ерес, изключено е да те повярват. Губиш си времето, да такъв му кажеш един път, два пъти пътуваш зада и млъкваш и бягаш на стърна. Бягаш ти се отклонява, защото е зараза. Това е демон, това е дух. Не се опитвай да го поправиш. Кажи, брат Христо, имаш да кажеш. Това е само две букви, ама да не изпаднем в ерес. Стих номер. Петия стих, брат Петър. Пети. Ни спаси не чрез праведни дела, които не сме извършили, а по своята милост, чрез окъпването, т.е. новорождението и обновяването на Светия Дух. На. Не знам, сега да не сбъркам, не е от Святия Дух да бъде. На Святия Дух, защото все едно, че той Святия Дух трябва да се обновява. Е, обновяването на Святия Дух. Святия Дух идва отгоре и той ни обновява. Неговото обновяване. Да. На обновяването на Святия Дух, това, което идва от Святия Дух. Пак е от Него, нали така? Благодата и силата, която идва от Святия Дух, но какво беше тук? Думата на означава Неговото. Неговото обновяване. Да не помислим, че ние се обновяваме сами. Да, да, да не е, че... На, ясно. Окъпването тук става просто не за водното кръщение, а за... Не за водното, за новорождението и посещението със сила отгоре. За напред така ще пиша само тия, защото хората... Запиши ми, това не списък, запиши ми списъка стара 100 души литра, да губи време да четеме списъци. Само тия, за които са се обадили за днеска. Сестра Веска е опериран крак. Раната не заздравява. Брат Николай на Лиляна, която почина, да се молим и за него. Има нужда от утешение.
Да се молим за сестра Юлия. Тя е имала некое видение. Видяла е в видение. Тя се е молила за мене. Вие знаете, това е тази сестра от Плевен, която се молихме за нея, аз по телефона се молих, ние тук се молихме. Тя не можеше да стане, беше скована от дископатия. Не можеше да си обуе чорапите. И след молитвата стана, започна да се разхожда. Имаше страхове, изчезнаха страхове, всичко се оправи. Дойде тук и искаше да свидетелства, обаче аз не съм я видял. Тя е искала да свидетелства, но не съм я видял и не съм я дал думата. Участвала е в Господната трапеза, значи в началото на месеца. И е много благодарна за нашето събрание, моли се за нас. Молила се и за мен и вижда в видение двама конници, които идват към нея и се оказва, че един е Васил Левски, а другия е Христо Ботев. Облечени в четнически дрехи. И казва, след малко се появил още един конник в четнически дрехи и това съм бил аз. И тримата препуснахте, вика, и заминахте и след вас една малка група също кавалеристи заминах. И аз си мисля да не са дошли Левски и Ботев да ме прибират. Тя вика, не е за прибирането. Сега има спорове, дали Левски и Ботев са спасени. И аз съм ви разказвал този сън, пак го повтарам. На южната страна на църквата Света София, където е вечния огън, Васил Левски носи една голяма погача. Е такава грамадна погача. Мина по край стената, обърна се към този вечния огън и сложи погачата на огъня и от небето се чу глас, който каза: Той обичаше своя народ и доказа, че обича народа, като даде живота си за тоя народ. Като даде живота си за тоя народ. След него идваше Ботев. Той също носи една погача, завъртя се и сложи погачата на вечния огън. Същите думи се повториха. И той обичаше своя народ и положи живота си за народа. И сега се намират хора, които казват, нито Левски е спасен, нито Ботев е спасен. Ботев е бил атеист, обаче тия наши другари комунисти никога не са цитирали истинското писмо на Ботев до жена му Венета. Знаете ли какво пише там? След Господ, най-много обичам теб. Това са думи на Ботев. След Господ, най-много обичам теб. Значи най-много обичам Господ, а след това теб. Това е. Това са думи на... Защо не ги цитират? Значи сте издали някаква книга Светилата на Безбожието и там Христо Ботев, светило на Безбожието. Левски, когато го изповядва свещеника малко да преди да го обесят, той каза, прости греховете на Божия раб Васил, той го прекъсва и казва, не оче на дякон Игнати. Той си останал дякон. Той си останал монах. Той се е обрекал да живее като монах. За съжаление, професор Божидар Димитров изговори една глупост по националната телевизия. Не може Васил Левски, здрав прав, може да не е имал любовници. Какви любовници, бе? Любовници. Не знам, може би и е даден това видение. Не знам за какво е, но е възможно
Да ме приберат, мамата да са дошли да ме приберат, не знам. Ако ми е дошло времето... А може, аз се замислих и се вика, може би, проповядвам, говоря, обаче както на Бос, след Ботев не дигнах, не тръгнаха българите, така не ме да тръгнат и след мен. Нито тръгнаха след Васил Левски, има там случаи някакви, когато той се го карал и за София и викал на това, който е карал воловете, абе отвържи ме бе, отвържи ме бе човек бе. А да те отвържи после Турция да ви вземат воловете. Абе ще ти купа три чифта волове, само ме отвържи бе човек. Е така, такива сме. Един професор, кой беше, пише за... Нали, той изследвал тия. Видинския революционен съвет е имало арестувани 100 души, от които 99 са посочили, че това е Левски, когато са ги изкарали нощна ставка. И само един е казал, не, това не е Левски. Един. Правете му сметка, какво става, какъв народ. Какъв народ сме? Господ да ни пази. Но да се молим и за тая сестра и за напред. Тя е много насърчена, радва се на чудесно изцерение. Господ я изцерил. И да се молим и за една сестра Маргарита от Плевен, която е много болна според нейните думи и според думите на Юлия. Тя се моли ден и нощем за Божия народ, но поне се моли за болните, възможно и лукавия да я атакува, а и тия болестни духове да я атакуват, защото имайте преди, че когато се молим за някой невярва човек или обладан човек, тия духове може да ни ударат. Тия духове може да ни ударат, затова не е играчка горенето на духове, както някои проповядват. Всички вие може да гоните духове, не се притеснявайте. Може, ама от кого? От той, който вярва и иска. Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Искам, бъди очистен. Какво искаш да ти сторя? Да ме очистиш от проказата. Той трябва да каже, да ме очистиш. Какво искаш да ти сторя, Вартимей, да прогледам? Той трябва да каже, искам да прогледам. Макар че, тук ми казват, ами, някои хора, между които е брат Илия, от и цирава, вика, вярващи, невярващи, и цирава ги наред. Не знам дали е така. Да се молим и за Тошко, опериране от херния, Господ да направи така, че да няма осложнения. За Снежа, за съвършено физическо и духовно здраве, да се молим и за Норчето, която се обади, че е с 7,4 температура, има болки в гърлото. Да се молим и за Динка от село Петрово, Стара Загора, има болки по цялото тяло, за брат Пламен, за военна болница, не знам какво стана с него. Има ли изтърпане на лявата ръка и левия крак. Сестра Роса и родословието й. Сега брат Станислав Тодоров е ходил там по техния край и ги е подплашил, че там е пълно с демони. И всички са демонизирани и тя вика, идвайте тук, а вика, ма не мога да дойда, защото има забрания, пък и нема с кой да дойда. Намери некои, защото сме демонизирани. Бе, какво сте демонизирани, бе, Роса?
Той, който е във вас, е по-силен от той, който е в света. Не бойте се! Продължаваме да се молим и за Роси Ганева, щитовидна жлеза, за Елия, щитовидна жлеза и хранопровода. Радостинка за задомояване от Варна. Асен, 70 годишен, има много болки по тялото, диабет и други заболявания. Господ да се смили над него сега. Преди малко се обадиха да се молим и за него. Ако вие имате момент, има още бележки. Да не пропуснем някой. Брати и сестри, да се молим за сестра Петя, която е в чужбина от 7 дни при децата си и поддържа високо кръвно, не може да се аклиматизира. Милост за сестра Петя и за малката Петя се молим и за коляното и за окото. Брат Велев, молете се за Траянка. Имам болки в бъбреците и църбежи по тялото, очите, перде, болки в гърдите, благодаря. Добре, сестра Траянка, ще се молим. Брати и сестри, да се помолим за покаяние на Асен, 31 годишен. Снежана, да я укрепи в вярата. Трайчо, освобождение от страх. Стефка, за намира време за Бога, да намира време за Бога. Имам 10 внука, Господ да ги привлече към себе си. Амин. А за тебе? Да, на другата страна. Брати и сестри, нека се помолим на Исус Христос за дъщеря ми Валентина. Бог да отвори очите, ушите и сърцето и за него, да я направи кротка и смирена и да даде покаяние. Исус умря и за нея, ваша сестра. Амин. Така, ако има някой от вас да прослави Бога, да благодари на Бога, кажи, брате. Брат Пламен е изписан. Изписан ли? А добре ли е? Ами, мисля, че се... Що ме е изписан? Добре. Да се молим за новороденото бебе, Асен. Новородено бебе. Какво? Асен, да се помолиме. А, как си? Асен се казва, новородено бебе. Сега ли е? Колко? Ами, вече на 10 дена. На 10 дена, като има ли проблеми? Да, има голями проблеми. В кома е. Какво е? В кома е. Кома? Да. 10 дневно бебе е в кома. Кажи, сестра. Аз ти се обаждам. По-силно. Аз ти се обаждам тази седмица. Те казвам с тръмножка. Обаждам ти се. Да? Да се молите за мене, дето Бог ми говори, че ми е хляб от душа. Ела напред. Е, там се ни, ето он е стотин. Е, там се. Добре, друг, некой. Поли, може да се моля за племени педели, но болница с някаква черна инфекция. Чакай, повтори, че... Поли. Поли, какво е? Да, Поли, да се молим за племени педели. А, Дейвид. Бил с чревна инфекция в болница. О, чревна инфекция. Да. Той е футболист. За Йонка. За Йонка, да. Благодаря на Бога, че е по-добре след лечение в физиотерапия в болница. И
вече, как да кажа, за покаяние. Тя продължава да се живее така с това момче, нали, бяха съвидения, че не са един за друг, но не го осъзнавам. Ами ние се молиме, обаче тя има свободна воля. Тя трябва да реши. Защото Господ няма на сила. Една сестра ми разказа онзи ден. Има големи проблеми с мъжа си. Баща ми вика, не ми даваше да се ожена за него. Той го виждаше какво представлява. Обаче аз навинах глава, ожених се за него. И сега не мога да издържа повече. Отидах при баща ми и към ти беше прав. И той сега и казва, първия път не ме послуша, но сега искам да ме послушаш. Докато си жива, ще го търпиш. Ти си дала оброк пред Бога. Ще се събудиш, ма пада, ако го напустиш. Ама тогава аз не разбирах. Ама какво не разбираш, колко път ти говори, че този човек не е за тебе. Ти го взема, а сега ще го търпиш, докато си жива. Така и с нея. Сега ти казваш, не е за тебе този човек. Но тя няма да те послуша. Защото има свободна воля. Господ на сила няма да го унищожи сега, за да може тя, нали, да не се ожени за него. Има такива случаи, когато са се даде ли дума край на един от моите деди, брат му, го завели в Мирково и му показали там една мома и той я харесал. И отишли годежари, яли пили и извели момата, ама извели друга мома. Тога ма чакаме, та не, она ми показахте друга. А, такъв ред има у нас, първо по-големата се жени, после по-малката. И понеже той побегнал, те го фанали там и го вързали за един орех. Вързали го за ореха, извикали свещеника и той ги венчал. И му казал, тук няма да мърдаш. Тя ти е жена до гроб. Тя ти е жена до гроб. Не може да бегаш от него. Е, така ли трябва да бъде? Не трябва да бъде. Господ е дал свободна воля на хората. Да си избират. Така че не трябва и да ги връзваме, и да ги развързвам. Да ги пускам. Щом не искат, щом не искат. Но много са хората. Аз съм срещал много хора, които са съжалявали, че не са послушали бащите си. Много и мъже и жени. Мъже и жени, които са ми казвали, след като па толкова не искаш да ме послушаш, баща и казал, отбивам ти юлара и те пускам. Нали знаете какво е юлар на кравата или на животното? Той е държи си юлара, ама пускам те, троши си главата при когото знаеш. И след това казва, цел живот мъка и страдане. Цел живот! Бащата, като те благослови, то си има значение. То си от големо значение. Така и ние, Роси, не можем на сила да направим така, че тя си го харесва, иска да живее с него. Ще трябва да го търпи. Кажи си аз. Благодаря на Бога, че ме насочи за някои неща във къщи за очистване на дома ми. И аз ги унищожих. Слава на Бога! Благодаря на Бога да се помолим за моите вселени и за Николай. Сега вярваме, че тази змия е унищожена. Да, да, няма. Няма я вече. Да, нали имаше едно видение, че в дома има змия. Да. И е намерила. Не, всичко сме. Нали помниш колко каза? Всичко сме очистили. Всичко сме очистили. Е, сега вижда, че не са очистили. Изпърлили са ги тия, които. Господ ме насочи. Моля? Господ ме насочи. Ама той те насочи, когато искаш. А като не искаш, лукавят и замъгли. Почнах да искам. Погледа и не знаеш какво.
Имайте предвид, че идват, не знам, талон е, стане това. Лили, ти ли си казала за катастрофалното земетресение? Коя сляпа жена го е казала? Чуваш ли ми? Лили? Коя жена е казала, че е катастрофално земетресение на София? Да, на мен ми каза така един брат, че имал откровени видения, че щял да има земетресение в София. Това ми каза брат. В София? Нищо не знам. Това само така. Еми, домовете, които не са очистени, ще си сринат. А не дай си Боже, ние се молим да не стане. Ама вижте какво става в Италия. Италия, да. И хората казват, какво са виновни италианците? Какво е виновна Италия? Много е виновна Италия. Италия докара в България италианската мафия. От Италия се пренесе в България. И сега тя вилнее тук из България. Така че мина през Румъния и дойде в България. Много невинни хора са избити в Италия от мафията. Много невинни хора са избити в България. Бехме в Ловеч и там пана една градушка няколко сантиметра. Аз им казвам, много народ е загинал тук в Ловечския затвор. Е, във всеки град са загинали хора. Загинали са, ама кръвта на тия хора вика за отмъщение. Вика, това да ни пази Господ. Добре, ще се молим и за тия души, се молим и за Йонка, Господ да я вразуми. Ама като не иска, ние се молим и за едно момиче, християнка, която иска да се жени сега за мюзулмани. Какво да правим? Нищо не мога да направим. Родителите и плачат, реват, майка и баба и реве, обаче тя твърдо е решила и я намазила и баба си не иска да говори с нея, защото е казала, ще съжаляваш. Ще съжалява и малко скоро след като замине там при него, ще почне да съжалява. Добре, друг някой да предложи. Кажи един че. Мир. Ще говорим за Димитър, за Тодор. Тодор е как е диабет? Той да го чува. Добре, за Йордан. За Кристина. Еми да се изправим и да се молим. Се моли мирно, после ще излезете напред. Господи, слава да бъде на името Ти, много са проблемите на Твоя народ от най-различен характер. Но ние Ти благодариме, Господи, че Ти си универсален лекар, и лекуваш всяка болест и всяка немощ у народа. Най-различни са проблемите и нуждите на Твоя народ.
И ние те молиме, Господи, за всяка нужда, която се издига тук на това място, да покажеш Твоята велика любов към човека и голямата Твоя милост и да ни помилваш. Молиме те, Господи, да се смириш Твоята милост и милосърдие да докосне веска, която е с опериран крак, чупен крак и опериран, но раната кърви и не заздравява. Господи, молиме те да насочиш лекарите, да спре кървенето и крака на сестра Веска да бъде изцерен. Молиме те да утешиш брат Николай, неговата майка си премира, той се чувства сега самотен, но ние знаем, че християните не сме самотни, но ти, Душе Святи, си наречен утешителят и затова те молиме, утеши го, говори на сърцето му, привлечи го към и заведи го в подножието на кръста. Ето той сега съжалява, кае си, че е ядосвал майка си. Ние те молиме да му простиш, Господи, и да бъдеш милостив към него. Смири се за сестра Цецка и Николай. Е това, което беше открито, тя е намерила тия неща, която, към които ти си е насочил, Души Святи, и благодарим ти, изфърлени си от нейния дом. И затова те молим за пълно развързване, освобождаване на Николай, изцеряване на сестра Цецка, и цери краката и цери, премахни и унищожи той псориазис и дай пълно изцеряване на духа, душата и телата й. Молим те за сестра Юлия в Тръстеник, Плевенско, бъди с нея или в Плевен. Ръководи и пази и занапред, Господи, тя се радва на добро здраве, благодари за това, че си е развърнал и освободил и е съвършено здрава. Господи, пази я занапред, да не се отклонява нито наляво, нито надясно, да не се преуморява. Молим ти, сестра Маргарита, която денем и нощем се моли за болни, дигни я от леглото, изправи я, Господи, и помилвай я. Милост за Тошко, който е опериран от херния, вчера е изписан от болницата. Помилвай го, благослови го и да зарасне раната и той да бъде съвършен и царен. Благодарим ти за брат Пламен, че е излезнал от болницата, укрепи здравето и силите му. Смири се за Снежка, Господи, благослови я да бъде спокойна, да не се притеснява, да има доверие на Тебе, Господи, че всичко ще бъде добре. Молим те и за Нора, и Церия, премахни болките в гърлото, нормализирай температурата да падне под 7, дай мъдрост, какво да прави, какво да пие, как да се лекува, за да бъде съвършена, освободена и царена. Ако ти е съгрешила, прости греховете и очисти от всяка неправда и дай съвършено здраве. Молим ти за Динка от село Петрово, Старозагорско. Има болки по цялото тяло, не знаем причината. Молим ти, смили се за нея, помилвай я, защити и цария Господи. Милост за сестра Роса и цялото й родословие. Освободи от този страх, от демоните и от бесовете и дай мир в целия дом и род. Господи, смири се за Роси Ганеви и цери щитовидната жлеза. Молим те за Елия, също те молим и цери щитовидната жлеза да работи и функционира нормално, но и цери хранопровода, където има болки, когато гълта. Милост за Радостинка, Господи, помогни и да си намери другар в живота и да се задоми. Тя мечтае за семейство. Молим те и за Асен, 70 годишен, наш брат има много болки по тялото. Изцери го, помилвай го и премахни тия болки от тялото му, Господи, смили се за него.
милост за един друг Асен, който е на 31 година, води го към покаяние. Укрепи Снежана във вярата, освободи Трайчо от страх, а на Стефка й помогни да намира време за четене на Словото Божие и за молитва. Благослови всичките 10 внука на тая сестра Надка. Моля те и за сестра Надка. Имат демонични нападения, безсъдие и неспокойствие. Ето тя изповяда, че е преспала при нея една жена, която се е занимавала с продаване на свещи. И от тогава са дошли тия нападения. Ние те молим, ако тази жена е донесла нещо или е проклела, разруши клетвите й, унищожи магиосничеството и пусни сестра Надка да бъде съвършено свободна, да настане мир в душата й, подари й спокойствие, подари мирен сън и освободи от всичко, което я притеснява. Господи, молим и Ти за тази наша сестра Петя, която е в чужбина. При децата си от 7 дни, но е с много високо кръвно налягане и не може там да се аклиматизира. Нормализирай кръвното и налягане. Успокой я, Господи! И там в чужбина живеят хора. Бъди с нея и помилвай я. Молим и те и за Петя на Теменушка. Докусни се до душата й, до духа й. Привлечи я към себе си. И цари и тялото й, и цари окото й, и цари и крака й. Помилвай я, Господи, смили се за тая душичка. Привлечи я към себе си. И просвети ума и да види светлината и да обикне светлината. Молим те за сестра Траянка, която има болки в бъбреците и сърбежи по тялото. И цари бъбреците й, и цари очите й. И премахни болките в гърдите и помилвай я, Господи, на силите. Слава да бъде на името Ти. Брати и сестри, нека се помолим Исус Христос за Валентина. Молим те, Господи, за тази душа Валентина. Отвори очите и ушите и сърцето й и привлечи я към себе си. И направи я кротка и смирена, за да бъде, да дойде до покаяние. Господи, Ти умре и за Валентина. И сега Те молиме и за тия души, които предложиха нуждите си, сестра Гинка и другите сестри. Чуй молитвите им, чуй нуждите им и отговори според Твоята блага воля. Нека Твоето милосърдие да протече през тях, през домовете им и да има мир и радост в техните домове и сърца. Молим и Ти, Душе Святи, сега мини от сърце на сърце, от глава на глава. Очисти ни от всяка неправда, помилвай ни, укрути. Ония, които нямат мир и спокойствие, укрути духовете им. Опази ни, Господи, също така от еретици, от зли човеци. Помогни ни да се отстраняваме от всякакво зло, от всеки грах, за да имаме добър успех, където и да отидеме. И пак Те молим и за Йонка, Господи, вразуми я, говори и на сън в нощно видение и сили дай. Ако Той е човек, е за нея.
да се съгласи с Него, ако не е отстрани от Него, Господи, а на Него му дай сили да се откаже от алкохола. Молим те за сестра Розалия и нейния дом, и за Кристина, Господи, докосни се до Кристина, освободи духа и от всяко деминучно присъствие, от всяки лукав дух, който я лъжа и я тероризира. Разбържи и пусти я на свобода, Господи. Разчупи веригите на дявола в този дом. Съсипи делата на дявола, защото ти разрушаваш делата на дявола. Освободи Кристина да не стане мир и радост в дома им. Молим и ти за сестра Любомила. Господи, помилвай я. Мир и радост дай в душата и в дома им. Милост за Йордан, Господи. Освободи го от оковите на лукавия, който го е оковал, и устата му, и краката му. Изгори с огнения си дух всички лукави бажета и вериги и пусни го на свобода. Милост, Господи, за Анелия, благослови я съвършен мир и радост дай в душата й. Милост, Господи, за брат Петър, освободи го и пусни го на свобода да ходи и да идва между нас, Господи. Милост за Твоя народ, Израил. Милост за България, Господи, не допускай катастрофално земетресение и да погине много народ. И знай, че в този град има повече от 7000, които не познават левицата и десницата си, заради тях опази и града ни. И те молим и за това, дете Асен, което е в кома, изведи го от кома да дойде на себе си и това дете да живее. Защото ти си възкресението и живота. Възкреси го, Господи! Молим и ти за тази сестра, която и говори някакъв дух, да бъде развързана и освободена и той да замлъкне. Молим и ти за всички ония наши брати и сестри, атакувани от нечестиви духове, да замлъкнат, да напуснат телата им, да бъдат освободени. Господи, може би с този сънна сестра Юлия ни напомня, че Левски и Ботев са се борили за националното освобождение на България против това национално робство. Ние те молиме за духовното робство на България. Много българи са роби, оковани във веригите на лукавия, на тъмнината, на мрака, изпълнени с нечисти квартиранти, телата им и домовете им. Господи, смили се над духовно болните българи. Алелуя! Смили се, Господи, над духовни болните деца. Продължават, Господи, да ги трупат тия нечестивци, които не разбират какво правят и заразяват децата с окултни практики и ги поробват с бесове. Също те молим, Господи, съсипи тая сатанинска организация, която воюва срещу децата на България. Разруши делата й. Мощен и силен си да съсипеш делата на нечестивите еретици, които заразяват децата на България с различни ереси, с различни измами. Господи, мъдрост дай на родителите да се опомнят, да се свестят, да не купуват символи на смъртта върху дрехите на децата си. Господи, вразуми този народ, не знае какво върши и къде отива. Смили се за този, Господи, за спал народ. Молиме те, Боже, смили се над България. Смили се над дечицата на България да не погинат, Господи. Молиме те, издигни мъже и жени, учители, благословени от Тебе, които да учат децата
много ми разум, да учат децата на християнските добродетели и на вяра в живия Бог, откъдето ще дойде спасението им и благословението им. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Милост Господи за народа ни, не ни наказвай с глупав президент. Нека да бъде издигнат мъдър, умен президент. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Молиме Те за домовете ни. Привличай към себе си всички уния наши родини, които не Те познават, да Те познаят и да намерят вечния живот. Милост за нашите сънародници по чужбина, в Америка, Канада, Франция, Германия, Англия, Италия, Португалия, Испания, по целия свят има наши сънародници пръснати, които си изкарват прехраната там. Пази ги и помагай им. Господи, дай да царува любов и уважение към ония наши сънародници, които са в Сърбия, Македония, в Украина, в Румъния, в Беларус, в Русия, навсякъде, където има българи. Господи, посети ги, свиши отгоре и пази ги и помага им, Господи. Слава да бъде на името Ти. Смили се за всички наши сънародници, които се намират сега на територията на България, независимо от каква етност са, помилвай ги, пази ги и помага им. Има и мнозина евреи, които са заминали в Израел, но са родени в България и се чувстват, че родината им е България. Бъди с тях, благослови ги, помогни им да помнят родината си и да помагат с каквото могат на този народ. Молим Те за тия люди, които са материално добре, да помогнат на Божието дело в България, за да се събуди този народ и да бъде народа освободен от духовното робство и да настане мир и радост в България, да дойдат освежителни времена за българския народ. Господи, помилвай църквите си в България, благослови братите и сестрите от всички деноминации и вероисповедания в България. Всеки, който призовава името Ти, Ти си ни обещал, че ще се спаси в последно време и затова Те молиме. Оние, които призовават името Ти, Господи, изпълвай ги със сила и благодат. Твоята сила да дойде върху България. Сила свише отгоре, която да събуди и да разтърси страната ни. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молим Те, опази България от терористични набези. Не допускай терористи да взривяват и да убиват невинни хора в страната ни. Господи, пази границите на България. Пази небето на България. Слава да бъде на името Ти. Твоя мир да царува в страната ни и в този град. Твоя мир да царува в църквите ни. Твоя мир да царува в душите ни и в домовете ни. Благослови всички Твои люди, свещеници, пастири, проповедници, монаси, учители, които проповядват Божието Слово. Благослови ни, които разнасят Евангелията, Библии, богослужебни книги, християнски книги и брошури, и благославяй ги, пази ги и помагай им да се пръска Евангелието по цялата ни страна. Слава да бъде на името Ти. Мир, мир дай на България, мир на Израел. Молим Те за мир в Украина и мир в Русия, да спре това братоубийство между тия два велики народи. Господи, вразуми управниците им, да намерят път към мира,
Господи, вразуми ги. Припомни им френската пословица, която казва: лошия мир е много по-добър от добрата война. Господи, смили се за нас и опази ни и благослови съседните нам народи да спрат терористичните действия в Турция. Пази, Господи, съседите ни Гърция, Македония, Албания, Сърбия, Румъния, да царува мир в тия страни и да има мир и в нашата страна. Благослови ни сега и помилвай ни, души святи, и те молим и мини от сърце на сърце, от глава на глава. И със силата на изцелението изцелявай и премахвай всяка болка и всяко страдание. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай пердета на очите. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай трахеи. Изцелявай стомаси. Изцелявай панкреаси. Премахвай язви, колити, гастрити. Изцелявай бъбреци. Изцелявай жлъчки. Изцелявай кости и стави. Изцелявай генитали. Изцелявай, премахвай диабет. Изцелявай простати. Изцелявай кожни заболявания. Халилуя! Милост, Господи! Изцелявай душевни болести и душевни заболявания. Милост за Твоя народ. Господи, помилвай ни. Слава да бъде името Ти. Алилуя. Моля Те, чуй всяка немощна и слаба молитва на това място. Моля Ти за всяка тайна молитва, която е пренесена тайно в сърцето на брата или сестрата. Отговорим наяве, да радоставим да бъде пълна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Отче святи и праведни, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Наш насъщни, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Когото се покланим и го славим на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Милост и за сестра Анка, Господи, помилвай и укрепи здравето и силите, предполагам, че това е майката на Роберт, и цария и помилвай, Господи, а и Роберт го обърни към себе си и негово и цари, и помилвай цари и вдов. Амин. Да, бележка беше забравена. Трек. Святи Отче, царю на всички ни, помогни ни и в днешния ден да почувстваме облегчение от нашите болки и тежнения, както и нашите брати и сестри, които са оставили тези дрехи с надежда, че когато ги облекат с вяра, ще бъдат изцерени. Ти си вездесъщ Бог и даваш всичко на нас. Въпросът е каква е нашата вяра. Усили вярата ни, Господи, и ни направи дълбоко вярващи и знаещи, и мъдри, и можещи, и следващи единствено Тебе, Господи, защото без Тебе ние нищо не можем да сторим, но с Тебе всичко можем да сторим. Затова помагай ни всеки един ден да Ти се молим, да пребъдваме, да четем Словото, да се омъдряваме от Него, и да изпълняваме Твоите заръки и завети, защото Ти ни мислиш най-доброто и затова ние трябва винаги и навсякъде да бъдем с Теб. Амин. Ако има откровения, видения, Старозагорско не чух името, но някаква сестра ли беше, не помня. Ваня. Ваня? Да. Една доста висока елха с петелуцка надбука. Елха? Какво е елха? Дърво, което няма плодове. Това, което говорих миналия път. Дали една сестра се молила, била много духовна и като се молила Господи дал съд, че стои на небето пред ангелите, те гледат книгите и казват само шум. Само шум. Нема плодове. Какви са плодовете? Плода на Святия Дух. Кротост. Любов. Мир. Себеопознание. Ако тия работи ги нема, какво представляваме? Празни. Елхата и тя става за работа. От нея се правят дъски, но по-често изгаря. Така че си заводим и да се свестат тия сестри и да дават плод за вечен живот. Е това, което говорихме точно от апостол Тит. Не се спасяваме по дела,
Обаче следващите стихове казва: учете се, бъдете прилежни да вършите добри дела, за да не бъдете безплодни. Елхата, брат Петре, имаш и шарки, но те не стават за ядене, обаче стават добре за горене. Ти си опитал. За какво стават? За горене, нали си опитал една година? Е, за горене стават и шарките, ама не стават за ядене. Очиства въздуха. Моля? Очиства въздуха. Очиства въздуха, пак е, пак има полза. Боро полза. Няма полза човек. Значи, брат и отдам. Нещо като така на стената, някакви стени лист или нещо, закачени лист, че кажа защита на нещо, написано, но не знам, но на стена закачено. Виждам само нещо написано, написано и закачено. Нещо некога да не е правил стенни листове, нали знаете, прави. И в тия стенни листове нещо да се отрекало от Бога, нещо да е говорил против Бога. Правеха се в предприятията, в училище. Пишат, не ще го закачат. Какво става с бригадата, с класа, с партията? Нещо да не си се отрекал на този стенен лист, да си написал против Бога нещо. Ами да ни разкрива Господ, има некъде нещо. Молиме се да разкрива. Да се упомни. Ето вижте, онзи ден тук дойде Бойка и каза, къде е Бойка? И свърлих много книги, такива християнски книги, ги занесах и ги свърлих на буклук. И виждате какво става с нея. Като замаяна, не върват работи, не всичко наопаки в живота й. Тук дойдоха две сестри, седнаха тук на първия ред, казват: брат Петре, изгорихме ти книгата и царе чрез вяра в Бога, тогава не имаме мир. А защо изгорихте ви? Защото Краси каза да я горим. Да. Краси може да ви каже ние да се фърлите под влака. Краси ви казал. Защо ги горите? Затова внимавайте. Внимавайте тия хора, които са горели Библии, които са фърлили Библии. Аз знам какво стана. Знаете колко катастрофи започнаха, влаковите катастрофи, когато изгориха в там вагоностроителния завод Георги Димитров, докараха на отбойно дъно един вагон с Библии, те ги закараха, ги фърлиха в пеща и ги изгориха. И на следващите почнаха катастрофи по жепето, една след друга. Ама това никой не го отчита. Всеки казват: ема с голема скорост са карали, ама то не е внимавал, он не е внимавал. То така ще стане, че да не внимават. Нема играчка да се говори Божието Слово. Добре, карай го там. И затова бебе Арсен, ама тя сестрата ма излезе. Кой? Това бебе Арсен, дете на няколко дена, ама тя... Къде отиде? Тя си отиде, жена. Едно топче туалетна хартия се развива. Дай Боже да се развие, да се очисти. За издигане проблемите на хората към Бога, значи мощни прожектори светят към небето. За Николай, нести хляб. Ама кой Николай? Този? Тетка. А, добре. Е, той е малко готвач, нали? Може и да меси хлеб. За... Не си месил? Не може, че какво може да говори. За Нора. Значи виждаме облечена в зимни дрехи, с шапка, кара ски, спуска се по склон. Ами трябва да излиза по планината, за да не се разболява. Да не седи постоянно вътре в къщи, дето вика Панталей, горе на Боровата гора, на чистия въздух. Идеално, това е най-добрия защитник от болест.
студа убива микробите, въпреки всичко. Така, за жена, която е била при сестра Надка и трябва да се очисти къщата, виждам една топалка. Една топалка, трябва да си чистиш къщата малко. За жена, която е с високо кръвно, виждам медицински везни. Те са едни малки. Е, тя е в чужбина, няма какво да... За Валентина, която трябва да стане кротка и смирена, виждам едно черно куче да лае. Не знам как. Господи, моля ти се, помогни ми да стана кротка и смирена. Ами смири се, не? Смири се и си готова. За всичко викаме Господи. Господи. Така, за Йонка виждам мъже с челми да размахват камшити. Да пази Господ. За Йонка. Да не е някой маскиран мюсулманин, се прави на християни. Ама кажи го това. За Йордан. Един жълт, голям, верижен трактор с вериги. Стои така, да стане. Да, да, не знам какво може да означава. Трябва много работа, много работа трябва да го знам. За сестри, сестра с лъжлив дух, свирят комунистически химни. За тебе. За тази, която е със лъжлив дух, сестра, свирят комунистически химни. Знаеш ли ги тия песни? Партизан за бой се стяга. А? Не я знаеш. Ама дали, си, дали ти се запяват сега такива песни? Не, не. А какво те смущава? 20 години не съм спал. 20 години? Да. Ще се молим след Бога. За да се разрушат делата на сатанистите спрямо българските деца, един танк от най-големите. Трябва всички кръстени и новородени хора да се молиме за децата на България. Това означава за децата на България, защото плановете на дявола е да бъдат побъркани децата. С разни глупости, с разни... Не знам нещо, имаше някакво предаване за компютърните игри, в които учителите считат, че при тези компютърни игри децата си развиват мозъка, нали, и се упражняват мозък. И се изследвали, японците са изследвали техните деца и казват, че по време на компютърните игри 0% от мозъка участва в игрите. 0%. Разбирате ли какво става? Нищо не се развива. Така че това е една измама и лъжа по цел ден. Сега казаха 3 годишни деца играят на компютъра. Играят на компютър, не игри 3 годишни деца. И си мислят, че станат всички като Айнштайн. Нали? Ма в компютърните игри има елементи на сатанизъм. Еми има сатанизъм. Това ги водят различни духове. Кажи. Така. Чакай. На Бани в старческия дом и там се срещнахме с една жена и тя плачеше, ама с такива сълзи плачеше за нейния внук, който му умира от компютъра. Бил зависим от компютъра. Еми, зависим е, да. И умрял на 26 години. И на 26 години. И съжалявам хиляди пъти, казва, че не съм взела някакви мерки да го приема по някакъв начин. И
И в един момент това момче толкова е играл на компютъра, не знам точно, Ама показваха различни деца и ги питат колко време си на компютъра без да си станал. 20 часа. 18 часа, без да мръдне от компютъра. И просто момчето в последните дни от толкова много за това, че е спрял пред компютъра, взял да вижда там разликата и умрял. При мене живееше... Предупреждавайте децата си... Ами казвайте на децата, внимайте, родители. Защото на родителите ми е много лесно. Сложи го там на компютъра да не се занимава с него и той играе и върти компютър. Аз имах квартирант Валю. Той сега е баща на 2-3 деца, не знам къде отиде. И може ли брат Петре да поиграе на компютъра? Валю може, той беше шофьор. И аз ставам през нощта към 2 часа, Валя на компютър. Валя, лега бе, още малко. Цяла нощ на компютър. Утре си шофьор, ей. Е така стават катастрофите. На другия ден идва пак. Може да поигра? Викам, може. Отива той, ама игрите ги нема. Еми, нема ги, викам, изтри ги. Изтри ги, ти ще направиш катастрофа. Какво е това? Какво играе там? Гони някакви... Бомби, някакви това, какво се развива мозъка му? Нищо не се развива. Нищо. А имайте преди, че в много тия игри са окултни. И ги водят различни паднали дяволи. Продължавай. Така. За повиване на нашите сънародници в България. Значи виждам жени с бели кърпи на главите, седнали в кръг на една зелена морава, хванати за ръце. Така, еми да играят, заедно да си помагат едни на други, да се хванат за ръце. Така, и за свещениците, които разнасят Божието Слово и печатат Библии, да отидат в училищата. Тия, които носят Библии, да отидат в училищата да ги занесат. Кой ще ги пусне? Има ли друг някой, някакво откровение? Ела, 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 пред. Тази, тук. За Руса. Руса? Да, някаква ръка от китката към пръстите и на средния пръст имаше нещо, което светеше като пръстен с камък май беше. Светеше силно така. Да, това е добре. За Руса и там за тия хора имат дарби. Къде са оплашени от демоните? Там има хора с дарби. Друг, има ли някой? Няма. Ами брат, един момент, нека се помолиме за тази жена, защото 20 години не е спала. Аз да си прибера. Не може да получиш себе. Това трябва да се откажеш. Ако имаш такива зоди,
в къща, в хороскопи, за да ги избориш. Имаш? Не. Сигурно? Сега тук се даде, че партизански песни, партизан за бой се стяга, и други има комунистически. Не партизански, а комунистически. Комунистически. Аз ще бе познаме родин. Ленин си била на партия. Не. На комсомола. Не, комсомола се не може да може. Зали си била секретарка. Не. Това всичко е било под Сомо Къргъща. Домовата книга всички си записват, никой не го пита. Нещо има комунистическо, литература някаква, да имаш книги много. Има книги в библиотеката, но не знам дали има комунистическо. Има книги. Върши там. Биографията на другаря Ленин, другаря Сталин в библиотека. Не. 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 Но в сестра не може да има. А това и точно не е. Биографията на Сталин. Има нещо комунистическо, се боли. Сега, има ли човек, с който да не си го простила, който ти е направил някакво зло и ти да ти го? Тя е починала. Тя е починала, а ти какво ти е направила? Много не се разбирахме, но когато почина, аз отидах на по-друга. Да си запомняла нещо зло ти е направила. Тя е наклепала. И сега трябва да ги просиш от сърце. От сърце. Тя е починал. Но ти трябва да ги простиш, защото ако не си простила и на тебе Господ не ти е простил, и ние ще се молим за лудки. Разбираш? Друг човек има ли, който не си простил? Човек, който може да ти е направил някакво лошо, нещо зло, когато ти си била права. И тогава ние намразваме човек, защото си мисли. Отбавата ми е като правилно, ако сега спомен няма. Не ме спомен. А от колко време може да спиш? Ми, вече доста при. Като бех в Етрополе, една сестра стана и за 36 години не съм спала. Молиха се за мен, слава на Бога, сега спър. Аз съм свидетел на една сестра Минка, 14 години не беше спала. Молиха се за мен, тя започна да ти спокойно. Дай Боже, и с теб да се случи също. Вярваш ли, че и тук си си Божи? Ами аз вярвам, но Господ ми говори, че душата ми е влязла. Абе, кога ти излезла от душата, бе? Около колес, на Рождество Христово. И къде си се намира сега до сега? И какво е останало? Това е лъжлив дух, разбираш? Господ не ти говори, говорите лъжлив дух. Сега повтори след мен. Кръвта на Господ Исус Христос прочиства от всеки грях. И в неговите рани аз съм изцелен. Целото изречение. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях и в неговите рани аз съм изцелен. Еми това е лъжа. Как си повярвала на тази лъжа, че душата е умряла? Ако душата ти излезе, ти ставаш един куп пръст. Не можеш да излезе от душа. Как се казваш? Теменушка. Хайде да се молим за Теменушка. Моля ви, че молете си усърдно. Сега аз те попитах, вярваш ли, че Исус е Син Божий?
че е умрал на Голгота на кръста. Да. За твоята душа. Да. Че е възкръснал от мъртвите. Да. Да. Господи, молим ти за твоята рабиня Севидушка, може е някакъв лъжлив дух, че душата ли излезнала и че не знае къде е душата. И те молим той лъжец да бъде смъртен, мъмре и свърлен от ума с всеки волите. Господи, мили се за Тевелюшки и прости всички грехове, които тя е съгрешила от малко момиченце до нея. Прости греховете и очисти от всяка неправда. Ако срещу Тевелюшка са изговорени плетни, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги, Господи, защото е писано до тях, че ти ще разрушиш делата на дело. Това дело на лъжа в ума и сърцето на Тевелюшка е дело на дело и ние ще можем да го средиш и да го отидеш. Молим те, Господи, ако има наследствена обременност от бащи, деди, баби, до трети и четвърта рода, покрив всичко в своята кръв и разруши, унищожи наследствената обременност. Моля те, Господи, изгори душе свята и със силата на Царя Исусовото име, всякаква демонична връзка на духа, душата и тялото на Тевелюшка с лукавите сили. Изгори унищожи всяко окултна връзка. Господи, разруши делата на тяло в живота на Тевелюшка. Обилвай я, развържи я и цели я. Лъжлив дух, на този пророчески дух заповядвам ти в името на Господ Исус Христос. Напусти тялото на тази жена, иди там, където Бог ти е определил място, или се връщай и не увреждай друга душа. Заменяме ти с дух на сила, на любов и себеконтрол. Господи, помилва я и цари я в Твоите радости. Амин. Искаш ли да се откажеш от това? Можеш ли да се откажеш? Сигурно? Да. Ема не може Святия Дух да живее в кумир. Святия Дух не живее в кумир. Ти кажа, Господ ти говори, а пуши цигари и пълни белия дроб са на ти, как ще ти говори? Трябва да пълниш ли цигари? Имаш ли от теб цигари? Не, не. Имаш ли? На дома има. Нареди го си, тази на рамка. Да. А, по-по. Искаш ли да се молим, Бог да те освободи от цигарите? Ама не, искаш ли не искаш? Да. Добре. Господи, молим те да разбърнеш Тевелюшка от този дявол на тютюни пушени, който е вързал и я държи свързана да пълни гърдите си с дим. И след това същия този дявол ми говори, че той е Господ. И я лъжи с разни други лъжи, освободия. Ето тя иска да бъде освободена от това робство на тютюни пушени от тази зависимост. Освободи от тази зависимост да бъде свободна, да бъде наистина свободна, защото ако ти освободиш, тя ще бъде свободна. Амин. Така, ако има някакви откровения... Голяма черна вълна, както се петурата, черна вълна се надига. И там във вълната една лодка мога да... Значи преди молитвата имаше един валяк, който се движи по огромно кълбо, надолу. Се движи по кълбото. Това се задържа, не знам, Валя. И после имаше крясъци от врани. Враните, нали, крещат? Крещат, да. Това е твоя дух, който те лъжи. Това не е Господ. Запомни го, никакъв Господ ти ти говори. Това е толчин дух, ето крясък на врани. Не се заблуждава. Ма спасина, като се молихме, ето тук беше. Дявола и така,
един дявол и те лъжи. Отричай се и го отсичай. Отсичай се. Добре, какво ще да се молим? Да Николай. О! Брат Димитър има думата. Ханчо ще ни дадеш ли? Тук ли? Не, да ми си си послал. Пак идвай. Добре, идвай ти тук пак. Да, добре, да спи спокойно. Да дадем хвала на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази седмица. Ще продължим нашите размишления. Посланието към евреите, глава 10, от 11 до 25 стихове. И всеки свещеник, като стои да служи всеки ден, принася много пъти същите жертви, които никога не могат да отмахнат греховете. Но той, като пренесе една жертва за греховете, седна завинаги отдясно на Бога, то от тогава нататък чака, докъде се положат враговете му за негово подножие. Защото с един принос той усъвършенствал завинаги уния, които се освещават. А и Святия Дух ни удостоверява за това, защото след като е казал: ето заветът, който ще направя с тях, след уния дни, казва Господ, ще положа законите си в сърцата им и ще ги напише на умовете им. И прибавя: и греховете им, и беззаконите им няма да помня вече. А дето има прощение за тия неща, там вече няма принос за грех. И тъй, братя, като имаме чрез кръвта на Исуса дързост да влезем в светилището през новия и живия път, който Той е открил за нас през завесата чрез тялото си, и като имаме велик свещеник на Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, в пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен Оне, който се обещава. И нека се грижим един за друг, тъй щото да се поощряваме към любов в добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, но увещавайте се един друг и толкова повече, колкото виждате, че денът наближава. Амин. Баща наш небесен, сърдето сме ти благодарни за днешния ден, който ни даваш, Отче благи. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкривай ни словото със Святия Дух, ръководи нашите размишления, онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. И ти се молим, Отче благи, да не ръководи с Духът си, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Ние ти благодарим, Отче благи, че ти си ни привлекал с Твоята беззаветна бащина любов.
и ще изпрати своя възлюбен син, за да понесе всичко това, което ни трябваше да носи. Той взе върху себе си нашите грехове, нашите престъпления, нашите болести, нашите немощи и проля кръвта си на Голготският кръст, за да ни очисти от греховете ни, да ни приведе в Твоето царство на светлина, на мир, на радост, на блаженство. И ни Ти благодарим, че всичко това Ти ни разкриваш чрез Словото Си, разясняваш ни чрез Духа Си и Ти се молим да ни изпълваш с Духа Си, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Молите се да благослужи всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Ни желаем да вършим Твоята воля. Но сами сме слаби, немощни, грешни човеки. Нищо не можем да направим. Но Ти си всемогъщият Бог. Ти всичко можеш. И затова ни Ти се молим. Изпълвани с Духа Си, ръководи, наставлявани и изобличавани да растем в познаването на Господ Исус Христос, да израстваме в вярата и живота Ти да бъде едно свидетелство, че Ти си ни извлекал от тинята на грехът и си ни въвел в Твоето царство и ни желаем да изпълняваме всичко това, което Ти ни казваш чрез Словото Си. И за Ти се молим да ни изпълваш Духа Си, да ни ръководиш, за да прославим името на Твоят възлюбен Син между нашия народ. Отче благи, молим Ти да благословиш домовете ни. Особено Ти се молим за тези домове, Отче благи, които са разделени. Имаме близки на нашите сърца, наши синове, дъщери, майки, бащи, брате, сестри, съпрузи, съпруги, близки, далечни, роднини, които са далеч от Твоето царство. Не желаем да бъдат в Твоя дом, а и Ти не желай смъртта на нито един грешник, но искаш да се обърне към Тебе и Ти си готов, като любовен баща да го приемеш. И затова Ти се молим, Отче благи, да действа с Духа Си в нашите домове. Открий истината на люди, че пътят чрез вяра в Исус Христос води във вечен живот, но че пътят без вяра, далеч от Христос, води във вечен на погибел. Но и Ти се молим, Отче благи, да действаш с Духа Си в нашите домове. Изобличавай за грях, изобличавай за неправдата и открива истината, че любовта на Господ Исус Христос и Неговата кръв покрива грехът на всеки един от нашите народ. Отче благи, молим Ти се, благослови домовете и ни Ти благодарим, че Ти действаш домовете ни, защото това, което става в нашите домове, е резултат на действието на Твой Святи Дух, ще възбуждаш людите, те да реагират, да опонират, да не са съгласни, но това е, че Твоя Свят Дух действа и дава неспокойство в сърцата ми. И ние точно това искаме, това неспокойство да въздейства в тях, да потърсят изход от това състояние, а това е вярата Господ Исус Христос. И ние Те благодарим, Отче благи, за всичката Твоя благост, милост. Молим Ти се да благословиш църквата си в нашата страна. Отче благи, не желаем църквата да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, а всеки един от нас да бъде верен Твой свидетел. И затова ни се нуждаем от Твоето ръководство, от силата на Святия Си Дух и Ти благодарим, че Ти върши всичко това. Благословени според Твоята благодат, ръководени за прослава на Твоето. Благодарим Ти за всичко. Слава на Имя. Амин. Десета глава е заключителна за това,
което апостол отговори за служението на свещеника и точно онова служение, което извършва Господ Исус Христос, че Той е нашият първосвещеник. И Той съпоставя онези свещеници, които бяха свещеници по закона, служиха на земното светилище и техните жертви бяха за постоянно напомняне, че човекът, който идва при Бога с жертви, е грешник, който трябва да бъде спасен от грехът, но тези жертви, които те принасяха чрез свещеника, само напомняха и предупреждаваха, че те са грешници и трябва да очакват спасението от Господа, което Той обещава идващия Месия, който ще понесе греховете им. И апостолът казва, а сега дойде именно Месия, обещаният от Бога Спасител. И той вече и той принася една жертва, обаче не жертва от животни, а сам себе си принася жертва за изкуплението на людите. И неговата жертва е окончателна, веднъж завинаги принесена и представят всички други жертви, които се принасяха от людите. Принесе веднъж завинаги себе си, не многократно, веднъж завинаги. И какво стана от това, което той извърши? Неговата жертва премахва греховете. Тези свещеници, които принасяха жертвите, само напомняха, че са грешници, но нямаха силата да премахнат грехът, а неговата жертва премахна грехът. Веднъж завинаги премахна грехът. Именно това е, което бе предсказано чрез пророците. В Исаия 53 глава пророкът ни казва, че той понесе нашите немощи, нашите болести, принесе себе си за греховете ни. И след като принесе себе си в жертва, и възкръсна, седи отдясно на Отца. Това е, което апостол Петър съобщава на тези люди, които го служиха в деня на Петдесетница, като се възнесе, седна отдясно на Отца и изпрати по обещание Святия Дух. Христос седи отдясно на Отца. Като цар. Царът седи. Всички пред Него са прави, но царът седи. Но Христос не е цар. Той е наш свещеник, ходатай и се застъпва за нас. Като застъпник за нас, Той е прав пред Отца. Така го вижда дякон Стефан. Ето виждам небесата отворени и Божия Син седящ, стоящ. Той стои, се застъп за всеки един от нас. Като ходатай, Христос стои пред Бога Отца за всеки един от нас. Той е там. Той се възнесе. Като цар той владее земята, вселената и седи отдясно на Отца. Но като наш ходатай, той стои и се застъпва за всеки един от нас. И чака. Какво?
всичко да бъде подчинено на Него. Всичко. Именно това е, което е казал пророкът, четем в втори псалом, още в началото, когато Бог прогласява, че Той е Негов син и го издигнал да седи на престолът и му дава това обещание, искай от мене. И пророкът четем много добре и ясно псалом 2, което е след това се повтаря в псалом 110, където се свързат двете служения на Господ Исус Христос. В псалом 110 той е свещеникът, свещеник до века. Мелхиседекови син, комуто ще бъде подчинено всичко, а псалом 2 ни се казва, че той е царът. И казва, у нас поставих царя си на Сион. Святе е мой хълм. Аз ще изявя постановлението си. Господ ми каза, ти си мой син, аз днес те родих. Искай от мене и аз ще ти дам народе за твое наследство и земите и краища за твое притежание. И той чака да се изпълни всичко това. Затова не приемайте едно твърдение, което се основава върху един стих от посланието на апостол Йоан, първото послание. Целият свят лежи в свет, целият свят лежи в лукавия. Целият свят, който е грешен, лежи в лукавия. Но целият свят, който Бог е създал, не е в лукавия и не е на лукавия. Ние продадохме властта на лукавия, човекът е предаден на него. И затова, когато изкушава Христос, какво му казва? Не казва, властта е моя. Аз ще ти дам моята власт. Не казва, че властта е него. Казва, на мен е предадена. Предаде човекът. Защото Бог му е поверил да владее земята, да управлява и всичко да бъде нему починено. А като съгреши, той предаде властта на Сатана и казва, на мене е предадена. И затова апостол Йоан казва, светът лежи в лукаве, грешникът лежи в лукаве, грешницият е в лукаве, той го управлява. Но Христос да дойде да възвърне това, което човекът предаде. И това е битката, която се води. И ти като християнец си на страната на Христос и воюваш да се възвърне онова, което е предадено от грешникът. И ще дойде моментът, когато казва, ще бъде всичко подчинено на Него. Всичко ще му се подчини, защото е Негово. И ще му се възвърне чрез битката, която води той в този свят. Защото до идването на Господ Исус Христос имаше земно светилище. Люди, които служаха, но те се преминаваха един след друг в смъртта, не им даваше да бъдат постоянно свещеници. Но той вече е в небесното светилище. И какво ни казва апостолът? Земното светилище е временно. То преминава с свещениците. Но небесното светилище е вечно. Христос
принесе тази жертва на земята, но тя има стойност вече в небесното светилище. И понеже той е в небесното светилище, ние имаме достъп до това светилище вече. Защото в земното светилище достъпът беше само на свещеници. Другите стояха вън. Само свещеникът влизаше вътре. Но Христос премахна преградата. Завесата и четем в Евангелието от Матей, че когато Христос издъхва на Голгота, каза, храмовата завеса се раздра отгоре до долу. Светая Светих е отворен. Може да влезем в него. Тоест да влезем в присъствието на Бога Отца. Чрез Христос. И апостол сравнява неговата смърт. Тази негова смърт на Голготския кръст е именно телесната завеса. С тая завеса той раздра другата и ние през тази завеса, през Христос, чрез Христос, понеже той е там, преди нас, има достъп и ние до Бога Отца. Завесата е премахната. И тогава апостолът продължава. И като имаме този достъп сега, като открит пътят до светилище, как трябва да преставаме, как трябва да пристъпваме към това светилище. С пълна вяра, с съвест, очистена, не лукава. Аз се занимах малко да видя какво иска да ни каже. Какво мислите ви? Какво е лукав човек? Какво е лукава съвест? В оригинала е употребена гръцката дума понирос, което означава действие, причинявано, което причинява болка и мъка. Състояние на човек. Лош, негоден. И тук в морално отношение вече характер, лош, зъл, зловен. Значи лукав човек е с лош характер, зъл, злобен. Нечестив, грешен, порочен, низък, подъл, долен. Иначе лукава съвест е съвест, която е зла, порочна, нечестива. Именно се опълни този израз. Се използва и за дявола лукави. Той е лукав. Зъл. И апостолът казва, и сега ние като имаме достъп до този престол на Божията благодат, чрез Исус Христос, който е нашият представител там, който е нашият свещеник, той се застъпва за нас, как трябва да отиваме ние при този наш първосвещеник, защото е пренесъл себе си за нас и не очистил от грехът. Апостолът казва, нека пристъпваме с пълна вяра. С пълна вяра. Какво значи това? Всичко това, което Бог ни казва в Словото си, да го приемаме като 100% истина, не да питаме, ама дали е така, дали е това истина. Щом Бог го казва в Словото си, това е истина
и Той иска да го приеме с пълна вяра. С пълна вяра, с съвест, очистена от лукавство, и да държим непоколебимо надеждата си, която изповядваме. Така иска да престъпваме пред Бога Отца, защото имаме доста. Христос е отворил пътят и ние имаме доста. Той не е простил греховете. Ние сме очистени, но трябва да се пазим чисти. Именно на две места в книгата Притчи казва: има род чист в очите си, а не очистен от нечистотата си. За да бъдем чисти, ние трябва да бъдем очистени. И като бъдем очистени, ще пазим себе си чисти, защото ще знаем какво е чисто. Затова не се раздразнявате людите в света, че не пазят чисто. Те не са очистени, не знаят какво е чисто. А ти си очистен от греховете, чрез жертвата на Господ Исус Христос, знаеш какво е чисто. И затова апостол: да очистваме себе си. Ние знаем какво е чисто и сме очистени. И като сме очистени, трябва да пазим себе си чисти. Именно това ни съветва. Като имаме достъп, като сме били очистени, да престъпваме с пълна вяра, с чиста съвест. Очистени и да пазим себе си чисти, защото знаем какво е. И как ще поддържаме себе си чисти? Като не преставаме да се събираме заедно. Както вика, някои имат обичай, но ние да не преставаме. Постоянно да се събираме. Защо? Защо трябва да бъдем чисти. Именно нашето общуване дава невъзможност на Бог да действа в нас. Така казва Христос: където са и двама и трима събрани в Моим, аз съм там. И какво прави Христос, като е между нас? Именно това обяснява апостол Йоан в своето първо послание. Той иска людите да имат общение, да общуват помежду си и да общуват с Бога. И казва: това ви писах, за да имате общение с нас, а нашето общение е с Бога. И като общуваме, какво се получава? Но ако ходим в светлината, както Той е светлината, има общение един с друг. И тогава кръвта на Исус Христос ни очиства от всеки грех. Затова словото са: събирайте се заедно, общувайте. Като общуваме, Христос е с нас, нашето общение е заедно с Христос, а това общение ни чисти от грехът. Затова Христос иска да се събираме. И така казва апостол Павел: имаше земно светилище, но сега имаме небесно светилище. А там е нашият просвещеник Господ Исус Христос. Достъпът е открит и има отворена врата. Но ние трябва да престъпваме с пълна вяра, с чиста съвест, очистена от всяко лукавче. Очистени греховете, простение. И това е, което Бог върши. Това е резултат на Новия Завет, каза Бог чрез пророк Херемия: ще вложа духа си в тях, ще ги направя да изпълняват волята ми, да вършат законът ми. Той
ни очиства от греха. За да може духът да живее вътре в мен и вътре в теб, трябва да бъдем очистени от греха, защото в Святия Дух няма нищо общо с греха. Местото трябва да бъде очистено и когато местото бъде очистено, това е нашето сърце, Святия Дух взема своето място и почва да действа, да изгражда новия човек и да ни пази от греха. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал да се получаваме. Благодарим ти за твоята безгрешна бащина любов, с която си ни възлюбил. Ти пожертва своя възлюбен син заради нас. Той умря на Голготския кръст за греховете и престъпленията. И отвори вратата, Отче благи. Ние имаме достъп до твоя благодатен престол, чрез твоят възлюбен син. И сме ти много благодарни, Отче благи. И ти се молим, изчисти ни всичко това, което пречи за пълната изява на твоята благост, на твоята милост. Та нашия живот да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, за да се прослави Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава на името. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна, Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.